Днес ще показвам моите карти от 365 FIFA Panini World Top Clubs. Ето тази. То не е драма, той и утре е. Само секунда. Да. Първо ще започна от горната и най-добра карта. И тя е ето тази Invisible. Тя е някъде към 50 злоти, 25 лева. Много добра карта. Ето. Ето, дори съм е сложил в протектор. Ето. Така. Тази карта на Грегор. Направо на къде се обърне, само пръснати дрехите, че са гръмна. На футболен клуб Ботафого. На футболен клуб на Байер Леверкузен. Ето тази карта на Алекс Гарсия. И тази на Алехандро Грималдо. На футболен клуб Милан, ето тази на Франциско Камарда. От ПСВ Айтховен, тази на Армандо Обиспо. И на Иван Персич. От футболен клуб Ливърпул на Ибрахима Конате и на Луис Диас. После да снимам пака за мен. На футболен клуб Спортинг Лисабон, тази на Зено Дебаст, на Осман Дилманде и на Хидемаса Морита. Само секунда. Само секунда. Само секунда, фенове. Така. Ето тези на ролято FIFA World Cup 2026, тази на Лаутаро Мартинес, на Кристиан Ромеро, на Деклан Райс, на Нико Уилямс и на Ламин Ямал. От футболен клуб Барселона, тази на Луис Конде, на Ерик Гарсия, на Педри и на Рафиня. От футболен клуб Атлетико Мадрид, на Клемент Ленглет и на Джулиано Симеоне. От футболен клуб Олимпик Марсилия, тази на Пиере Емилие Хьоберг и на Амине Харит. От футболен клуб
Интернационале Милано тази на Дензел Дъмфрис и на Хакан Чалханаглу. От футболен клуб Аякс на Джосеп Сутало, на Йори Баз и на Бертранд Трауре. От футболен клуб Ал Насър на Али Ал Хасан, на Марсел Брозович и на Уесле. От футболен клуб Олимпиакос на Чукиньо и на Сантьяго Хезе. От шайлдовете от елит кътс картите имам на Педри, на Антонио Рюдигер и на Ламин Ямал. Тя е много рядка, струва 35 български лева. Дори сега с вас ще я сложим в протектор. Ето, протектор. Ето. Айде, безделка ми се. Само секунда. Ето. От футболен клуб Пари Сен Жермен имам на Джан Луиджи Донарума. Ето на Джан Луиджи Донарума, на Жоао Невес, на Уерзер Емеру, на Квича Кварасхелия и на Канг Ин Ли. От футболен клуб Айнтрахт Франкфурт имам на Расмус Кристенсен, на Натаниел Браун и на Оскар Хойунд. От Реал Мадрид имам на Едуардо Камавинга и на Федерико Валверде. От картите Fans Favorite имам ето такова тесте. Сега ще ви кажа картите. Така. Лусио Legend. Легендарна карта от Байер Леверкузен Лусио. Алесандро Бастони. Федерико Ди Марко. Такава червено-розова карта на Матео Габия. На Роналд Араухо. Пак легендарна карта на Жерард Пике. Пак още една легендарна карта на Бернт Шнейдер. Синя. На Хакан Калханаглу пак синя. На Родриго Депао розова. На Ориан Чулмини два вида. Нормална и синя. На Федерико Валверде такава. На Алекс Мак Акалестър синя. На Деклан Райс нормална. На Садио Мане синя.
на Роберт Левандовски синя, на Винишиус Джуниор нормална, на Хулиан Алварес нормална, на Брадли Баркола нормална, на Ерлинг Халанд нормална и на Микел Оразбал. Това беше видеото. Абонирайте се за канала ми и лайкнете видеото. Аз бях Никола от Варна на 7 години. Чао!